can it be knocking at my door? Go away, don't come round here no more. Can't you see that it's late at night? I'm very tired and I'm not feeling right. All I wish is to be alone. Stay away, don't you invade my... Добре. Просто... Ал Уинслоу? Да. Ти... Ало? Има ли някой? Има ли някой там? Загадки за начинаещи. Смъртоносна история. Итака, Ню Йорк. Човече. Татко, спал ли си изобщо? Малко. Вижте, знам, че и преди съм го казвал, но много ви благодаря за бързата реакция. Много благодаря. И на мен ми е роднина. А за мен вие сте като семейство. Да вървим. Здравейте, хора! Хари Риджуей. Ейми Уинслоу, говорихме по телефона, това е баща ми Греъм. Здравейте, и с мен говорихте. Това е Травис. Травис Бърт, приятно ми е. И на мен. Съжалявам, че обстоятелствата са такива. Моля, седнете. Добре. Обявихме го за издирване. Както и колата му, която също е изчезнала. Прекарахме по-голяма част от вчерашния ден в претърсване на гората в съседство с имота му, но нито следа от него. Да са се обаждали за откуп след последния ни разговор? Не. Кога за последно говорихте с брат си? Видях го преди седмица. Бях на литературно четене в града. От тогава не сме говорили. Как ви се стори нещо необичайно? Споменах и на Ейми, че по средата на четенето излезе и се върна чак към края. Каза, че било спешно, но не съм чувал професорите по история да имат спешна работа в 20 часа и 30. Попитахте ли го? Не му е приятно, като го критикувам. Как бихте описали връзката с брат си? Той е по-малкият ми брат. Живеем далеч един от друг и сме много заети. Значи не сте близки? Не. Но след като жена ми почина, исках да се сближим. Много съм притеснен, че няма да имам тази възможност. Ейми каза, че сте намерили петна от кръв в къщата на Ал. Чакаме да видим дали се припокриват с ДНК-то, което взехме от четката за коса на професора. Колко време ще отнеме? 3 дни. 72 часа. Запознат сте с правилника за обявяването на изчезнали, нали? Пиша криминални романи, шерифе. А Травис ви е колега.
Така. Нямате ли ми доверие, господин Уинслоу? Не. Не е това. Нима. Не. Тук съм като приятел. А и нямам интерес да нахлувам във вашата юрисдикция, шериф. Няма проблем. Но, честно казано, не бих отказал малко помощ, детективе. Може да разчитате на мен за всичко. Ейми работи като консултант при нас в отдела ни във Вашингтон и ни помогна с затварянето на доста случаи, така че и тя може да ви от полза. Добре. Какво искате да знаете тогава? Разбрахте ли кой е последният човек, с когото Войчо ми е разговарял? Доколкото разбрахме, това трябва да е асистентката му, Луси Хардинг. Били са заедно в офиса му в петък, докато той не си тръгнал към 5 часа. С баща ми познаваме Луси. Умна жена. Не успяхме да намерим телефона му, така че или е изключен, или унищожен, но данните показват, че последното повикване е било в 16:55 часа в петък. Той има ли домашен телефон? В петък вечерта е получил обаждане в 9:27 вечерта от предплатена сим-карта. Със сигурност е провел разговор. Това е последното обаждане. Искате да кажете, че никой не го е виждал и чувал от тогава, значи е възможно Алистър да го няма от повече от 72 часа. Нека не избързваме, господин Уинслоу. Все пак сте довели подкрепление. Нали? Къде сте отседнали? Кент Лейк Хаус. Защо не се настаните? След това ще се срещнем в къщата на Войчови. Може нещо да ви направи впечатление. Искате ли? Добре. Благодаря. Благодаря, шериф. Хари? Здравейте, как сте? Ето това. Благодаря. Ще го оставя в стаята. Хора, вижте, знам, че вие сте експертите, но бих искал и аз да се включа. Греъм, знам, че си притеснен за брат си, но разследването е в разгара си. Не е безопасно. Да, татко, не си спала изобщо. Едва си държиш очите отворени. Защо не полежиш за половин час? Да полежа? Травис, стига. Греъм, съжалявам, но съм съгласен с Ейми. Не. Татко. Не. Татко. Добре дошли в Кент Лейк Хаус. Здравейте, аз съм Греъм Уинслоу. Да, господин Уинслоу, знам за резервацията ви. Чудесно. Тези двамата имат ангажименти, биха искали да си оставят багажа. Разбира се, госпожица Уинслоу, господин Бърк, ще се погрижим за багажа. Ето ключовете. Благодаря, госпожице. Еспиноса, но може да ме наричате Дженифър. Благодаря, Дженифър. Добре, ще ви се обадя след половин часовата си дрямка. Не по-късно. Добре, татко. Така, като го гледам, май няма да е само половин час. 4 часа не му мърдат. От кога не си виждала Войчо си? Ами, от няколко години. Последно бях при него и Леля Кармела. Защо го казваш така? Защото сме почти връстнички. Не я наричам Лелю. Добре. Знаеш ли, че Войчо Алистър е малко по-голям от мен? Не. Да. Когато баба починала, дядо се оженил повторно за другата ми баба, която била доста млада. Добре. Така се появил Войчо Алистър. Баща ми е бил в гимназия, когато той се е родил. Буквално по-малкият брат. Да, точно така. Правилна употреба на буквално. Обръщам внимание на това, което те дразни, Ейми. Умен си. Доста добра колекция. Да, беше заинтересован от втората половина на 20 век. Прекарваше много време в eBay и по гаражни разпродажи. Някои неща изглеждат доста скъпи. Определено, да. Всичко изглежда на място. Не мисля, че нещо е било откраднато. Асистентката му е на същото мнение. Когато дошла в понеделник, предната врата била отключена. А задната Заключена, както и прозорците. Значи човекът, който е дошъл в 5. е бил очакван. Да.
Боже, може би е предложил питие на госта си. Тук. Луси влиза, вижда щупената бутилка и засъхналата кръв. Значи щупената чаша е била тук. Да. Не виждам много кръв на снимката. Някой се е порязал, както и да е. Луси се оплашила и започнала да търси Ал, като изтичала в спалнята. Покажи ми. Извадихме куршума от тук. 22 калибър. Ами, отпечатъците? Отговарят на тези на Войчути. Намерихте ли други? Не и кървави, но да. На Луси Хардингс и на бившата му жена, Кармела Ри. Липсващи кърпи. Странната случка с кучето през нощта. Почакай, Ал има куче? Не. Не. Съжалявам, това ми напомни на една история за Шерлок Холмс, която преподавам. Приключенията на Силвер Блейс става въпрос за откраднат кон. Идеята ми е, че Шерлок успява да разреши случая, като обръща внимание на това, което липсва. В неговия случай лаят на куче. И липсващите кърпи може да означават, че стрелецът е довел Войчути Ал тук, за да превърже раната. Което значи, че изстрелът е бил непреднамерен. Което значи, че стрелецът е искал да се увери, че Ал е добре. Да. Какво търсите? Нищо. Буквално. Празнини. Липсващи вещи. Тук има гардероб пълен с празни закачалки. Опаковали са му дрехи? На това прилича. Махнали сте доказателствата от тази маса? Не, защо? Защото с баща ми и Войчо ми имаме навика да държим купчина книги, по които работим. Личи си къде е избеляло от слънцето, но защо ще взема книги и дрехи? Добър въпрос. Ще ви кажа едно. Радвам се, че се присъединихте. Какво ще кажете да отидем до колежа, да видим какво ще откриете там? Също така бих искал да поговорите с няколко човека. Добре. Луси Хардинг, асистентката, каза, че я познаваш? Да, така е. Чула е Войчути да се кара по телефона с този мъж. Марк Лайенс, Познаваш ли го? професор по история, протеже на Войчо ми. Не го познавам добре. Виждала съм го веднъж. За какво са се карали? Според Марк. За нея. Кармела Ри, лелята, която не обича да й казват леля. Да. Марк твърди, че казал на Ал, че Кармела иска да го уволнят. Да го уволнят? Защо? Да го попитаме. Професор Лайънс, Шериф? това е Еми Уислоу. Да, племеничката на Ал. Запознахме се преди няколко години и преподавахте литература в Елмстед коледж. Добра памет. Все пак преподавам история. Това е детектив Бърк. Помагат ми с издирването на Ал Уинслоу. Приятно ми е. Имате ли време? Да, моля, влезте. Шерифът ни спомена, че двамата Сал сте имали пререкания. Пререкания? Не мисля, че използвах тази дума. Не. А коя дума използвахте? Ал беше разстроен заради нещо, което му казах. И какво беше то? Кармела заплашваше да повдигне обвинение в етичния съвет. За какво? Не знам. Откъде знаехте, че има такива намерения? Тя ми каза, но съм сигурен, че ако я попитате сега, ще отрече. Така е. Типична Кармела. От години се опитва да ни скара Сал. Знаете ли, че му изневерява? Имах подозрение, но Войчо ми не ми е споделял в детайли. Знаете ли с кого? Не. Ал също. Искаме се да можех да ви помогна повече. Ето. Не се притеснявайте да ме потърсите. За каквото и да е. Добре, благодаря. Трябва да говоря с Кармела насаме. Добра идея. Нямам възражения. Среща в кабинета на Войчути. Да, добре, благодаря. Кармела? Здравей. Еми, тук си заради Ал. Да. Имаш ли против да поговорим? Не, заповядай. Шерифе,
Има ли... Не, нищо ново. Това е детектив Бърк. Помага в разследването. Здравей, Луси. Здравейте. Може ли отново да огледаме офиса на професор Уинслоу? Разбира се. Еха. Кабинетът му така ли си беше? Направихме всичко възможно да го запазим както си е. Ал си има система. Много би се ядосал, ако види, че нещо не е на мястото си. На мястото си. Да, С баща ми и Травис дойдохме при първа възможност. Травис е добър приятел. Или е нещо повече? С Травис със сигурност сме се сблъсквали с предизвикателства. Да, така е. Предизвикателствата ли сближават или разделят хората? Нали? Какви бяха обстоятелствата, които ви разделиха с Войчо? Винаги съм се възхищавала на твоята прямота. Аз винаги съм се впечатлявала от очарователните ти заобиколки. Предполагам, за това сме избрали литературата. Криминалните романи казват всичко. Викторианските романи са свързани с избягването и замазването на очите. Виж, Кармела, не съм тук, за да споря с теб. Просто се опитвам да разбера дали има нещо в разделата ти с Войчо ми, което би могло да помогне да разбера къде е той. Полицията ме попита същото, за това ще ти дам същия отговор. Изнесох се преди 9 месеца и от тогава почти не сме говорили. Добре, кога говорихте за последно? Какво? Всъщност, говорихме за кратко в петък. Но не искам да говоря лошо за Войчо ти. За какво? По време на развода се бяхме договорили, че наред с другите неща аз ще получа Мерцедеса, а той ще откупи моята половина от къщата. Съдията подписа документите за развода преди 3 седмици, но Войчо ти все още не ми е предоставил чек. В петък той влетя при мен и ми заяви, че не харесва да бъде заплашван. Заплашила си го? Разбира се, че не. Спомена нещо за бележка, залепена на вратата на кабинета му. Казах му, че не знам за какво говори. Каза ли какво пише на бележката? Не. Извини се и си тръгна. Кога беше това? В петък след обед. Добре. Благодаря за отделеното време. Здравей. Здравей. Чух, че идваш. Знам, че развалих системата и ще поема отговорност, Луси, но за да открием нещо ни трябва някакъв ред. Добре. Как мина? Добре. Луси, Войчо ми споменавал ли ти е нещо за бележка със заплаха, оставена на вратата му в петък? Не. Каква заплаха? Нямам точна информация, но е говорил на Кармела за нея. За тази врата ли говорим? Да. Знаеш ли едно от любимите ми неща? Какво? Камерите за сигурност. Може да извадим късмет. Да започнем с четвъртък вечер. Към колко си е тръгнал? 21:15. Добре. Хей, кой е това? Частен ученик. Джейни Съливан. Дъщерята на Франк Съливан. Кой е Франк Съливан? Притежава най-голямата строителна фирма в региона, както и местната политическа власт. Човек с връзки. Избрал те? Винаги съм се кандидатирал като независим. Пуснете записа. Нямате нощно виждане на камерите. Иска ми се. Да. Все пак сте университет. Предполага се, че има. Спрете. Какво е това? Чадър. Не е валяло от седмици. Има ли как да го прехвърлим на голям екран? Да. Ето. В колко часа е идвал в петък? Нямаме часове, така че обикновено след обед. Добре, нека превъртим до следобед. Ето го. Какво има на вратата? Приближи. Снимка. Прилича на езеро. Не знам, може ли да принтираш кадъра? Да. Тук, спри. Спри или ще унищожа и теб.
Ще накарам техническия ни отдел да се разстрашува. Може би ще открият нещо за човека с чадъра. Добре, благодаря ти, Хари. Кармела каза, че Войчо ми е искал да откупи нейната половина от къщата, но е имал забавене с плащанията. Знаеш ли нещо за това? Знам, че парите не му достигаха и беше поел работен ангажимент към Кейт Лейк хотел за предстоящата им годишнина. Ясно, и частните уроци. Колко студенти имаше? Само Джейни, но това беше безвъзмезно. Защо? Беше услуга за бащата на Джейни. Франк Селиван, приятели ли са Сал? Така мисля, но Шанейт, майката на Джейни, беше много заинтересована. Постоянно идваше да проверява как се справя Джейни. Имаш ли телефонния им номер? Да, мога да го изпратя на Еми. Чудесно, значи парите го притискат, но дава безплатни уроци. Да, и на мен не ми звучи добре. Получи го, благодаря. Дали знаеш нещо за разделата между Войчо и Кармела? Беше по нейно желание, но месец по-късно започна да се навърта около него и да му носи храна. Искала е да се съберат? Да, така мисля. Ал как реагира? Беше мил, но и показваше, че няма интерес. Вижте, трябва да влизам в част, но ето ви резервен ключ за кабинета. Преди да тръгнеш случайно да знаеш паролата за компютъра на Ал? Паролата е История 101, като история с полувана отзад напред. Ясно. Да. Благодаря ти. Аз ви благодаря, радвам се, че сте тук. Хубав ден. Благодаря, Луси. Да вървим. Да. Кармела каза, че Войчо ми е решил, че бележката е от нея, но защо да си го помисли, ако е искала да се съберат? Няма смисъл. И какво значи и теб? Да. Колко хора е унищожила? Нали? Да. Травис? Да. Бележката? Да. Тя е обезпокоителна, както и банковата сметка на Войчо ти, виж. Войчо ти дължи $100 000 по кредитна карта от преди 4 месеца. Какво се е случило тогава? Преди 4 месеца получава паричен депозит в размер на $100 000. Леле. Всеки петък, като по часовник, тегли по $500. Може ли да е взел тези пари на заем от лихвар? И сега му ги връща. Разбирам. Как е сметката му към момента? По-добре. Виж, направил е депозит от $25 000 преди 2 седмици. Този път е чек. Има ли визуализация? Със сигурност. Кент Лейк Хаус за консултации. Сигурно за това ни е говорила Луси. Но дори с тези пари не може да покрие сумата, която дължи на Кармела за нейната половина от къщата. Не. Мисля, че сгреших. Да, определено. Нима. Да. За какво сгреши? Ами за това, че баща ми ще спи само 4 часа. Да, така е. Да. Добре. Ще се кача да си изям сандвича в стаята. О, да. Мислех, че може да хапнем заедно, но ако предпочиташ... Не, и аз това имах предвид. Ще се качим в стаята ми и ще ядем заедно. Ясно, значи е било твоя идея. Това? В кражба ли ме обвиняваш? Точно така. Да, така е. Здравейте, причуха ми се гласове. Здравей, татко. Как си? Как спа? О, фантастично. Поръчах рум сервис. Искате ли да ми разкажете какво стана? Може да направим план за утре. Чудесно. Да? Добре, заповядайте. Добре. Здравей, татко. Здравей, миличка. Здравей, приятел. Имам сандвичи. Чудесно. Рум сервис от мен. Хей. Добро утро. Добро утро. Как спа? Непробудно до към 6, когато се събудих и се сетих за всичко. Ти как спа? Знаеш. Добро утро. Ще може ли едно чисто кафе? И за мен. Благодаря. Добро утро, татко. Добро утро. Докъде сме с списъка, който направихме вчера? Говорихме с декана и си уговорихме среща, на която да обсъдим жалбата до етичния съвет. Аз говорих с Хари и му разказах всичко, което открихме вчера. Ще ни засече тук. Много добре. Аз говорих с Шанейт Саливан и казах за Алистър. Съгласи се да говори с нас днес. Добре. И видях и Дженифър. И я попитах дали можем да говорим с човека Нел Ал за консултантска дейност. Браво, татко. Развихрил си се. Имитирам Артикус Келър. Благодаря.
Здравейте. Здравей. Това е Оли Кент, главен изпълнителен директор на Лейкхаус. Здравейте. Греем Уинслоу. Пай Бета Гама. Да. От братството ли си? Не, но съм преподавал на момчето от братството в колежа. Ейми Уинслоу, приятно ми е. Здравейте. Травис Бърк. Приятно ми е. Вие ли построихте мястото? Баща ми. Всичко това е било пустош, преди той да я превърне в първокласна курортна дестинация в централен Нью-Йорк. Много е красиво. Да, имам късмет, че поех щафетата. Оли е наш фотограф. Той е направил всички тези снимки. Дронът ми помогна също. Господин Уинслоу, може би ще ви се стори смешно, но... Не. Какво е писател без химикалка? Оли, нали? Моля. Брат ми Алистър е извършвал консултантска дейност за вас и се чудех за какво става дума. Джен информирана ли си? Не, съжалявам. Брат ви ли ви го е казал? Не, Всъщност, Войчо ми е изчезнал. Никой не го е виждал от петък насам. Боже, това е ужасно, съжалявам. И нямате никаква представа за консултантската му дейност? Може би госпожа Кент ще знае нещо. Майка ми, Еленор. И двамата сме собственици, може да знае нещо. Джен би ли говорила с нея? Аз имам ангажимент. Разбира се. Моля, дръжте ни в течение и кажете, ако можем да помогнем. чудесно. Беше ми приятно. И на мен. Еленор Кент, приятно ми е. И на мен. Да, аз на Хал Уинслоу. След 2 години ще честваме 50 годишнината на това място и исках да създам пространство, посветено на историята на нашето семейство в най-ранните му години. Ужасно съжалявам за развоя на събитията. Говорихте ли с Хари Риджуей? Той е стар познат. Да, много ни помага. Госпожо Кент, кога за последно видяхте Ал? Последно дойде да претършува тавана ми преди около седмица. Да претършува тавана? Да, търсеше всичко свързано с историята на Кент Лейкхаус и семейството. Започна с документите на съпруга ми и на Мек. Коя е Мек? Дъщеря ми. Тя почина това лято. Ще станат 20 години. Съжалявам. Ужасен ден. В него загубихме Мек и господин Кент. Инцидент ли? Мек, да. Инцидент с лодка в езерото. Соли бяха отишли да се състезават през нощта за пореден път. Но, когато казах на Престън, че Мек е... Господин Кент беше претърпял сърдечна операция 2 седмици по-рано и новината предизвика нов сърдечен удар. Това е ужасно. Съжалявам. Дженифър, вие сте работили тук по това време? Да, Дженифър израсна тук с нас. Майка ми работеше на рецепцията точно като мен. Но, простете ми, имате сериозни проблеми. Аз ви занимавам с събития от преди 2 десетилетия. Скръпта не се съобразява с времето. Жена ми почина преди 3 години, но тъгата е същата. Просто живееш с нея. Мястото е наистина прекрасно. Така е. Сигурно посрещат много сватби. Татко, така ли мислиш? Да, Откъде разбра? брошурата. И имаш брошура? Да, виждаш ли? Сватби. Татко. Татко, Да, откъде я взе? от поаието. Защо? Това е изображението, което видяхме на вратата на Алистър. Тук е. Ако похитителят е оставил това на вратата, това може да означава... Да означава какво? Здравей, Хари. Това съвпада с бележката, оставена на вратата на Войчо Алистър. Човече, колко съм глупав. Тези картички се продават из целия град. Понякога не виждаме това, което седи точно пред нас. Да, запознат съм с този феномен. Ако похитителят е оставил тази картичка на вратата на брат ти, това може да означава, че е знал, че Ал работи върху проекта за историята на Кент Лейкхаус. А кой знае за това? Тези, за които знаем със сигурност, са Елинор Кент,
и Луси Хардинг. Луси, която има достъп до кабинета и къщата на Войчови дни преди да разберем, че той е изчезнал. Не знам, Хари. Има ми доверие. Защо заедно не отидем да поговорим с нея? С теб може да й е по-комфортно. Харесва ми. Разделяй и владей. През това време двамата страви ще отидем да говорим с декана. Добре. Надявах се да ми кажете нещо, Зал. За момента не знаем нищо за сигурност, но събираме информация, която може да ни е от помощ. Разбирам. Съществува ли разследване срещу Ал? Имаме строги правила около тези въпроси. Трябва да внимавам. Но, ако преформулирате думите си, попитате за обекта на разследване... Ал ли е обектът на разследването? Не, Но не можете да ни кажете кой е, нали? не е без заповед. Добре. Имам въпрос към вас. Кой ви каза за това? Марк Лайенс ни каза, че бившата ми Леля е подала жалбата. Без да разкривам нищо, бих ви предложила да се задълбочите в това. Благодаря ви. Благодаря. Хубав ден. Това беше полезно. Да, значи или Марк ни е излъгал. Или Кармела е излъгала него. Точно така. Здравей, Кармела. Може ли да поговорим? С удоволствие, но имам лекция. Ще вървим с теб. Няма да отнемаме време. Какво има? Кой е това? Травис Бърк. Гаджето. Какво точно ти каза Войчо ми за бележката, която си оставила на врата? Казах, че не съм я оставила. Добре, но той какво каза? Не си спомням точните му думи. Имам нейно копие. Ето. Погледни. Добре, Когато я прочетох, не разбрах защо Войчо ми си е помислил, че ти си я написала. нямам представа. Трябва да влизам в час. Дали защото е подал жалба срещу теб в етичната комисия? Кой ви го каза? А така ли е? Попитай Войчо си, ако го откриеш. Имам лекция. Значи... използва думата гадже. Не използвах точно тази дума. Не, че имам против, но... Здравей. Току-що разбрахме, че Ал не е обект на жалбата към етичния съвет. Има вероятност той да я е завел срещу Кармела. Значи е излъгала. Марк каза, че е обмислила да подаде жалба, може би е имала насрещен иск. Правил ли си проверка на миналото на Кармела и Марк? Беше ми в задачите, но сега ще го приоритизирам. Грем, Здравей, хлапе. получих съобщението ти, но преподавах. Радвам се, че си тук. Как си? Залагам, че както и ти. Има ли напредък? Чудехме се дали си помагала на Алистър с проекта по Кент Лейк Хаус. Да, помагам с каквото мога, но Алтък му беше започнал да събира информация. Не видях нищо свързано с Кент Лейк Хаус и с документите на Ал. При мен са. Лоси, споменавала ли си на няколко за проекта? Само на Марк, професор Лайенс. Кога? В петък вечерта дойде вкъщи за вечеря. Кога си тръгна? Преди 21 часа. Това е рано. Благодаря, Луси. Разбира се, дръжте ме в течение. Чао. До скоро. Добре. Тръгва си преди 21 часа, Ал получава обаждане в 21:27. Може би му е звънял, за да види дали е вкъщи. Ал със сигурност би го пуснал вътре. Какъв е мотивът? И как изобщо има общо с предупреждението? Предполагаш, че почтенската картичка и отвличането са свързани, може и да не са. Все пак бих поговорил с Марк. Да не ходим там на сляпо, шефе. Нека видя какво мога да изровя за него. Хора Саливан ни чакат. Добре, благодаря. До скоро, Хари. Каква сграда? Здравейте. Аз съм Греем Уинслоу. Това е дъщеря ми Ейми Уинслоу. Здравейте. Това е Травис Бърк. Имаме среща с Шанейти и Джейни Саливан. И мен. Приятно ми е, господин Уислоу, Франк Саливан. Заповядайте. Благодаря. Благодаря, че ни приехте. Разбира се. Радвам се, че най-накрая се запознавам с известния брат на Ал. Не, кой знае какво.
Моля ви. Джейни, кажи му с какво искаш да се занимаваш. Искам да съм писател. Исках да продължи със семейния бизнес. Опитах с аргумента за бедния артист, но... Какво ми каза Джейни? Казах, че братът на професор Уинслоу е продал милиони книги. И е изкарал милиони от тях. Не забравяй. Франк, засрамваш я, както и гостите ни. Няма проблем. Така ли? Извинете. С какво можем да ви помогнем? Чудех се... Джени, от кога работиш с професор Уинслоу? Започна с мен. Двамата с Ал имахме сделка. Каква по-точно? Трябва да попитате Ал за това. Имаше ли сесия с професор Уинслоу в петък? Не, Ал я отказа. Знаеш ли защо я е отказал Джейни? Обади ми се и просто каза, че му е излязло нещо. Да. Как звучеше по телефона? Добре, но аз не го познавам особено добре, така че... Да. Скъпа. Добре ли си? Да, просто имам... Мигрената ме връхлита бързо. Съжалявам. Съжалявам, че питам, но имате ли нещо за глава? Да, разбира се. Извинете. Боже, Пий ни малко вода. объркана съм. Мислех, че двамата с Войчо ми говорите много. Ако Ал ти го е казал, тогава ти е казал и на какво е способен съпругът ми. Шанейд, аз... Войчо ти ме накара да повярвам, че си е гениална. Ако това е така, ще стоиш на страна, защото не бих искала още някой да изчезне. Да, но ако са били приятели, Шанейд ще е виновна за изчезването на Ал. Може и да не са били приятели, може да са били нещо повече и Франк Съливан да е разбрал. Знам на какво е способен мъжът ми. Кръв в къщата на Алистър. Ще си помислиш, че Франк Съливан... Татко? Не. Всички си го мислим, откакто чухме за кръвта на брат ми. Не дей. Не. Вината е моя. Какво? Не. Чухте какво каза Франк. Лични сделки. Ала отишъл при този бандит за пари вместо да дойде при мен. Чакай, Греъм, не знаем дали Франк Съливан е дал назаем $100 000 на брат ти. Не сме сигурни. Мислих, че шефът на местната политическа машина, който има строителен бизнес, е над лихварството. Не. Но не мислиш ли, че ако е взел пари на Ал, няма да си ги иска обратно? Освен ако не си прав. Освен ако Съливан не е разбрал, че жена му и брат ми са имали връзка. Знам, че се опитвате да ми спестите тежката реалност и съм благодарен, но трябва да обмислим всички варианти. Но, Греъм... Кой е? Не знам, непознат номер. Ало? Войчо ти е при нас. Дай ни $200 000 и ще ти го върнем. Как да знаем, че е при вас? Говори. Добре съм. Не се притеснявайте, съжалявам. Достатъчно. Ей, аз съм Греъм Уинслоу. Мога да ви дам парите. Ще ми отнеме малко време. Имаш 3 часа. Ще ти се обадя с повече инструкции. Но ако отидеш в полицията, Ал Уинслоу ще умре. Чакай, може ли да говоря, Сал? Може ли да говоря? Трябва да се обрадя на брокера. Не, татко, трябва... Той е жив, Ейми. Само това от значение. Много се бави в банката. Да го проверили? Не, дай му още малко време. Има да брои много пари. Да. С колко случаи с откупи си се занимавал? С прекалено много. А в колко от тях похитителят е чакал 5 дни преди да поиска откуп? 0.
Което ме кара да си мисля, че похитителите са знаели, че баща ти има парите. Те просто са изчакали да стигне града. Това означава, че който е отвлякал Войчо ми... Знае, че баща ти е в града. Ето го. Здравейте. Здравей. Как мина? Взех ги. Сега какво? Вдигаме телефона. Изчакай. Нека да го запиша. Готов. Добре, да. Ало? Взехте ли парите? Да, тук са. Вземи лодка в 9 часа вечерта от Кея при Кейнт Лейк Хаус. Ще ви дам следващите инструкции, като го преплавате. Ако видим полицай, може да забравите, че ще видите Войчо си отново. Ало? Странно е, че знае, че сме отседнали в Кент Лейк Хаус. Скъпа, това не ми харесва. Татко, просто искат парите. Не го знаем. А ако те отвлекат? И на мен не ми харесва. Но имам малко по-безопасна идея. Трябва да кажем на шериф Риджуей. Без полиция, така казаха. Ти не си ли от полицията? Видях значката ти сутринта. Те не го знаят, а и не аз ще нося парите. Добре. С какво да помогна? Ами дронът, с който направи снимките, има ли нощно виждане? Как върви, Ейми? Ако не носих подкуп на похитители, щях да кажа, че е прекрасна вечер и че ми се иска да си сме. На високоговорител си. Благодаря за предупреждението. Здрасти, тате. Оли? Здрасти. Чувам друг двигател. Откъде идва? Нищо не виждам. Мисля, че отдясно. Изглежда... Еми, някой стреля. Ейми, Добре съм. Добре съм. Някой стреля. Приближава лодка. не я оставят да стигне до брега. Травис, трябва да идем. Да, приближи се. Може да чуят дрона. Не ме интересува. Не гледам. Просто вземете парите. Ейми, качват се. Наведи си главата, бъди спокойна. Сигурен съм, че ще се справиш. Къде е Войчо ми? Ейми, Добре съм. не прави нищо. Ейми, моля те. Не дей. Всичко е наред, спокойно. Той ми взе ключа. Не мога да го последвам. В коя посока тръгна? На запад към Игъл Ландинг. Какво има натам? Ами път с шосе. Как да стигна до там? Вземи АТВ-то. Травис, какво става? Скъпа, татко е. Май знаем на къде отиват. Травис ще ги пресрещне. Ще доплувам наобратно. Не, Ейми. И идвам, татко. Ейми. Там има АТВ. Има ли други? Нека се приближа. Не. Надявам се, че Трави се наблизо, защото те тръгват. Какво се случва? Травис току-що стреля по предните им гуми. Покажи си ръцете! Свали си каската. Тя отказа телефонното си обаждане. Защо не ми казахте, когато получихте искането за откуп? Тя каза без полиция. Само, че не спазихте условието, нали? Тя не знаеше, че съм полицай. Ако бях на ваше място, най-вероятно и аз така щях да направя. Нека я разпитаме заедно.
Добре. Къде е Ал Уинслоу? Къде е адвокатът ми? Ако имаш предвид обществения защитник, няма да е тук преди сутринта. Ако имаш предвид някой от хората на баща ти, ще трябва да му се обадиш. Ето. Ползвай моя телефон. Твоят е задържан като доказателство. Не? Добре. Аз ще му се обадя. Предполагам, че си взела пистолета от него. Чакайте. Твърде късно. Не, моля ви, не дейте. Шериф, изчакай. Джейни, очевидно си умно момиче. Планът ти с езерото беше брилянтен. Изолира Ейми, изненада я, застави я да ти даде парите преди да може да премине от другата страна. Кой знае къде щеше да бъдеш, ако нямахме дрон? Това означава, че си неясно колко легални проблеми имаш. Може да подобриш ситуацията си, ако ни сътрудничиш. Искаш ли да ни помогнеш? Добре. Къде е Ал Уинслоу? Не знам къде е професор Уинслоу. Какво? Работиш ли с някой, който знае? Не съм го отвлякла. Джени, чухме гласа му. Това беше от гласово съобщение, което той ми остави. И очакваш да ти повярваме? Вярвайте на каквото искате. Измислих плана, когато дойдохте с Греъм Уинслоу. Знаех, че той разполага с парите и щях да ви кажа истината, след като ги взема. Джени, семейството ти очевидно има пари. Не, баща ми има. Ще използвам обаждането си. След това ще напиша признание. Мислех, че ще си го върнем. Съжалявам, татко. Не знам. Може би лъже. Не знам на какво да вярвам. Знам. Както казва Дашил Хамед, проблемът с 2+2 е, че понякога е равно на 4. Понякога е 22. Да, спомням си. Нека видим дали Джейни ще си промени показанията след една вечер в затвора. Ами ако не ги промени? Ако това е истината? Ако никой не е имал контакт с Алистър от 5 дни? Разбирам ви, господин Уинслоу, но всички работим по въпроса. И по тази тема направих проучване за Кармела Ри и Марк Лайънс. И? Кармела изглежда като почтен гражданин. Марк Лайънс не толкова. Кредитният му доклад е лош, има големи дългове. И миналата година един от колегите ми му е написал фиш за неправилно паркиране. Значи Марк се е скарал с един от колегите ти за паркомясто? Говорил ли си с полицай Патрик? Не, но е на смяна до вечера. Да, спомням си го. Беше воинствено настроен, бях на път да го задържа, но жена му ме помоли да не го правя, затова му наложих голяма глоба. Жена му? Да, нейният Мерцедес блокираше пожарния кран. Карала е Мерцедес? Да, защо? Това ли е тя? Да, Благодаря ти, Гейл. за нищо, шериф. Кармела изневерявала на брат ми с неговото протеже. Мислите ли, че това би накарало Ал да подаде жалба срещу тях в комисията по етика? Не знам, но аз бих... Значи и двамата може да се гледали на Ал като на пречка. И всеки един да има мотив да го заплаши. Значи, трябва да говорим с тях. И с двамата. Хари, къде е дъщеря ми? Може ли да я видя? Часовете за посещение свършиха. Тогава ме обвинете в нещо и ме поставете в килията до нея. Моля ви. Няма нужда от обвинения. Ела. От гледната точка на писател, не мога да разбера действията на жените от семейство Саливан. Любов, алчност или нещо друго. Но по очите на Шанейт се четеше страх. Има причина да се тревожи за дъщеря си. Момичето се забърка в голяма беля. Да.
От друга страна са бившата ми снаха и гачето й. С които ще говорим утре. Утре чука на вратата и е време за лягане. Добре. Радвам се, че си добре, скъпа. Да, и аз. Обичам те, миличка. И аз теб, татко. Теб също, приятелю. Лека нощ, Греъм. Лека нощ. Лека нощ. Лека нощ, скъпа. Трябва да открием Войчо ми. Правим каквото можем, което очевидно включва преплуването на езеро. Очакваше да седя и да чакам. Да, точно това бих очаквал от теб следващия път. И има неща, които не знаеш за мен. Бях капитан на плувния отбор в гимназия Гарисън. Разбира се, Ейми. Разбира се. Имаш отговор на всичко. Харесва ми. Но не знам къде е Войчо ми. Ще го намерим. Кажи го отново. Така е. Знаеш ли какво? Какво? Вярвам ти. Всички транзакции на компанията трябва да бъдат одобрени, мамо. Защо да имаме тайни? Защото това все още е моят бизнес. Не, това е нашият бизнес. Нямам желание да... Здравейте. Здравейте. Господин Уинслоу, не трябва да водим подобни разговори пред гостите. Добре, ще говорим за това по-късно. Да. Здравейте. Всичко наред ли е? Когато имаш бизнес с някого, особено с роднини, очакваш, че няма да имате тайни един от друг. Оли, Франк Саливан е тук и настоява да те види. Добре, Да се присъединя, може ли? бъдете мой гост. Вече съм. Срещаме се отново, господин Уинслоу. Оли, може ли да поговорим насаме? Ако става дума за това, което си мисля, бих желал да има свидетели. Добре, Шанейт тук ли е? Хайде. И двамата знаем, че идва тук, когато имаме неразбирателства, нали? Франк, разбираш, че това е поверителна информация за гостите на хотела? Шегуваш ли се, Оли? Става дума за съпругата ми, която не си вдига телефона от вчера. А за Джейни не се ли притесняваш? Това не е твоя работа, приятел. Просто намирам за интересно, че се притесняваш за жена си, но не и за дъщеря си. Дъщеря ми е с приятели. Не, господин Саливан. Дъщеря ви е задържана. Какво? Това някаква шега ли е? Пусни го! Не е шега. Той казва истината за Джени. Арестуваха с нощи. За какво? Бих те посъветвал да ме пуснеш и да насочиш въпросите си към полицията. Няма да забравя това. Съжалявам, че се забавих. Минах за кафе. Благодаря ти, Хари. Бони Бру, най-доброто кафе в града. Живеех над него. Как реши да се преместиш? Трудно, но исках да съм на пешеходно разстояние от работа. Умно. На Белведера ли си? Грандвю, до сградата на Ласт-Дрип, но не е като при Бони. Баща ми изпрати съобщение. Каза, че Франк Саливан е направил сцена в Кент Лейк Хаус. Търсил е Шанейт. Мислил, че дъщеря му е прекарала нощта с приятел, а не в затвора. Също така казва да очакваш обаждане от Франк всеки момент. Говорейки за дявола, изпрати ми съобщение, че иска да се видим. Ще се справите ли? Да, няма проблем. Здравей. Здравей.
Имаш ли нещо против? Не, разбира се. Благодаря. Ще ми се да бяхте дошли по други причини. И на мен. Соли, имате страхотно място. Също така исках да кажа, че поемам пълна отговорност за това, което се случи с нощи. Оли няма вина. Извини ме, но не знам за какво говориш. Просто видях, че провеждате оживена дискусия и ми се стори, че Оли... О, не. Ставаше дума за работата, която бях възложила на брат ти. Историята на Лейхаус? Да, Оли мисли, че това е самовлюбено начинание. Да, знаех, че няма да му хареса за това и не съм му искала разрешение. Разбирам. Съпругът ми винаги казваше, че предимството на семейния бизнес е, че споделяш печалбите. Но също така и дълговете. Баща ми. Здравей, татко. Миличка, ами ако Джейни не е искала да ме изнудва сама, ами ако друг член на семейството е бил замесен? Франк? Не, по-скоро си мисля за човека, който отчаяно искаше да говори с нея с нощи. Добро предположение, татко. Благодаря ти. Отивам към управлението, за да видя дали Шанейт е все още там. Ще те държа в течение. Добре, чао. Чао, Греъм. Напред, детектив Уинслоу. След теб. Благодаря. Не се отказвате. Част от работните ми задължения. Не разбирам. Травис е детектив. Точно така работя с шериф Риджуей, за да открия бившият ти съпруг. Кога приключи аферата с Марк Лайанс? Трябва да е било преди няколко месеца. Най-вероятно, когато е започнала да носи храна на Бойчо ми. Всичко това, за да се съберете отново ли беше? Но Ал е нямал желание, нали? Настоял е за развода, въпреки че е трябвало да ти изплати половината от къщата с пари, които не притежава. Мислиш ли, че е настоял, защото е знаел, че му изневеряваш, или защото е разбрал с кого? Не. Той знаеше. Защо? Защото бях ядосана и си го изкарах на него. Бях ядосана на себе си. Защото бях глупачка. Марк не ме обичаше. Преструваше се, че харесва Ал, но всъщност му завиждаше. Кога каза на Ал за Марк? Преди седмица. И тогава той е подал жалба към комисията. Получих известието в петък. Можеш ли да го докажеш? Значи Марк също го е получил в петък. Да, беше бесен. Не съм го виждала толкова ядосан. Каза, Какво? ще го убия. Значи, щом са получили известието в петък, Не, те са оставили бележката. ами ако бележката и отвличането нямат общо? Добре. Не, в кабинета имаш ли картичката, която ти даде по-рано? Да. Препраща към гласова поща. Разбира се. Здравей, Марк. Обажда се Ейми Уинслоу. Би ли ми се обадил при първа възможност? Благодаря. Имаш малко... Хайде. От тук дойдохме, не помниш ли? Шанейт! Шанейт, Съжалявам, нямам време за разговори. Трябва да освободя Джени. мога да съм ти от помощ. Шанейт! Стой далеч от мен. Хайде, трябва да поговорим. Може би е по-добре да дойдеш с мен на безопасно. Държиш се глупаво. Качвай се в колата.
Със сигурност Марк е имал мотив да запуши устата на Войчо ми. Не знам, Травис. Иронично е как думата близък не означава, че наистина познаваш някого. Има толкова много неща за живота на Войчо ми, за които не знаех. Татко често казваше, семейството ти те познава най-добре, освен когато не те познава. Баща ти? Всъщност, това беше дядо ми. Да. Били сте близки? Знаеш, че не обичам да говоря много за семейството си. Така е. Защото е тъжно. Бях на 11. Родителите ми се прибраха от вечеря. Имаше снежна буря и 18-колесен камион изгуби контрол на магистралата. 8 души загинаха. Травис. Няма нищо. Бяха ме оставили при баба и дядо. Когато получиха обаждането си, играех с едни камиончета и им правех катастрофа. Години наред си мислех, че аз съм виновен за случилото се. Баба ми и дядо ми останаха с мен, докато не починаха. Кога починаха? Татко почина, когато бях последна година в колежа, аневризма. Седял на стола си зад бюрото в 18-ти участък. За това стана Ченги. Да. Клише, нали? Не. Мило е и знам, че той би се гордял с теб. А баба ми, тя се бори с рака 5 години. Беше ми обещала, че ще ме види като детектив и го направи. Както казах, тъжно е. Благодаря, че сподели с мен. И че ми се довери. Ейми, бих ти доверил живота си. Мисля, че ще е по-добре да вдигнеш. Сигурно е важно. Да, да. Ало? Какво? Не влизай. Идваме. Лусия, някой е влезъл в апартамента и тя мисли, че е още... Обади се на 911, идваме. Добре, до скоро. Чао. Състезавала си се с коли? Благодаря ти. Израснах в Ирландия. Госпожо Саливан? Тя е с мен и се надявам, че ще уважите думите на Оли и конфиденциалността на своите гости. Разбирам. Ако имате нужда, може да използвате офиса на господин Кент. Той е навън по работа. Благодаря. Здравей, обадили се на 911? Да, след като говорихме. Някой излизал ли е от сградата? Не. Влизам. Травис, не. Когато дойдат полицаите, им кажете, че съм вътре и съм въоръжен. Става ли? Полиция! Излез с вдигнати ръце. Кажи им, че двамата сме вътре. Става ли?
Травис! Ейми, Липсват материалите за Кент Лейк Хаус и резервните ключове за апартамента ми. За какво са им? Не знам, но определено трябва да си смениш бравата. кога за последно беше в апартамента си? В понеделник. След изчезването на Ал се оплаших и отидох при братовчет ми. Днес за първи път реших да се прибера. Каза ни, че си казала на Марк за проекта в Кент Лейк Хаус, когато е дошъл за вечеря в петък. Да. Как започна този разговор? Той видя кашоните, които стояха ето там. Не мислите, че Марк... Какво говорихте за документите? Нищо особено, бях развълнувана, че съм включена и че Ал щеше да ми плати и колко щедра е била госпожа Кент. Защото тя сумата... Със сумата от $25 000. Да, но това беше само за първото 3 месечи. Значи пълното възнаграждение е било $100 000. А Марк е имал доста дългове. Тази сума е добър мотив. Да. Благодаря ти, Луси. Звънах няколко пъти, но нищо. Какво предлагаш? Да бъдем по-директни. Има звънец, детектив. Не си въоръжен, нали? Шегувате ли се? Влязъл си в апартамента на Луси Хардинг и си откраднал документите за Кент. Или ще говориш с нас за това, или ще се обадя на шериф Риджуей. Той ще дойде с заповед за арест. Как предпочиташ? Никъде не съм влизал. Добре, ще се обадя на шерифа. Моля ви, влезте. Това е недоразумение, защото Луси ме помоли за помощ. Така ли? Защо не, че ще ми дава резервния си ключ? Може би си го откраднал и сега го използваш като оправдание. Тя ме покани на вечеря и ме помоли за помощ. Не исках да взема кутиите, затова ми даде ключа. Тя каза съвсем друго. И сега е нейната дума срещу моята. Значи не се опитваш да откраднеш работата на Ал, за да си изплатиш дълговете. Марк? Къде е Войчо ми? Мислите, че знам къде е Ал? Ако извън играта, би могъл да вземеш работата му към Кент. Заповядайте, разгледайте. Благодаря. Благодаря за разбирането. Особено след това, което направи Джейни. Не, стига. Знам, че това не е извинение, но... Тя решила, че с тези пари бих могла да напусна Франк. Определено трябва да го направиш. Бих започнал с ограничителна заповед. Изненадах се, че дойде веднага. Бях останала с впечатлението, че двамата с брат ти не сте близки. Не колкото ми се иска, но бих направил всичко за него. Греъм, мога ли да ти се доверя? Разбира се. Шерифът. Добре, да говорим с него за ограничителната заповед. Какво е всичко това? Документите на Кент. Пръстен Кент е бил голям пакостник. Предполагам, че не си сглобил всичко това последните 2 часа. Не, биваме, но не чак толкова. Кога взе нещата от Луси? Преди няколко дни, повечето, так му се прибрах с нова находка. От при Луси? Не от банката. Намерих ключ за сейф в плик, който Ал беше взел. Прегледал ли си го? Ще ти помогнем. Луси тък му беше започнала да събира репортажи от пресата. Искаше да подаде иск, за да получи доклад за происшествието. Къде е това? Това? Пише, че Ал Уинслоу го е подписал. Тя се е подписала. Асистентите го правят постоянно. Травис, виж това.
Разбира се. Ще се обадя и ще задействам процедурата. Благодаря. По-добре ли се чувстваш? Да, не само сигурността ми ме притеснява. Джейни, разбирам. Не. Преди няколко месеца се влюбих в много специален човек. Не предприех нищо, докато и той не започна да чувства същото. Чудехме се какво да правим и внимавахме, понеже познавам Франк. Но явно Франк е научил. Откъде знаеш? Преди да използва сила, Франк обича да дава предупреждения, за да те сплаши. И този път го направи. Както винаги, с картичка. Влюбена си в брат ми. Да, как... Видях картичката. Но как? Ал я взе... Взе? Почакай. Знаеш къде е Алистър? Знам, че трябваше да ти кажа по-рано, но не знаех на кого да се доверя. Важното е, че ни го казваш сега. Ще се обадя веднага, щом Ал е на сигурно място. Става ли? Благодаря, Хари. Много съжалявам. Оценявам твоето разбиране. И аз щях да внимавам, ако бях омъжен за Франк Саливан. Извинявай. Ейми е. Здравей, скъпа. Здравей, татко. Знаем къде е Войчо ти. Какво? Как? С Шанейт са имали афера и когато Франк научил за това, изпратил предупреждение. Предупреждение? Картичка. Шанейт и Алистър се паникьосали, притеснили се за живота му. Тя го изпратила в семейната им вила. Татко, картичката не е от Франк Саливан. Разбира се, че Хари тък му отиде да вземе Алистър. Казал си на Хари? На кой адрес е отишъл? Адрес? Татко, Адреса? кой е адресът? Ехо! Кой е там? Шериф Риджуей, господин Уинслоу. Търсех вас и документите. Да! Предположих. И колко ще ми предложиш за тях? Пари, господин Уинслоу. Освен значка, имам и пистолет. Когато прочетат полицейския ми доклад, в него ще пише, че сте били неадекватен и сте ме нападнали. Оплашил съм се за живота си. Това е лоша идея, Хари. Да, бяхме тук последните 10 минути. Какво си мислиш, че правиш, шефе? Тук съм, за да те арестувам за убийство. Не знам какво си мислите. Какво си мисля ли, Хари? Мисля, че се опитвате да прикриете убийство. Какво? Дошъл си тук за документите на Кент. Влязъл си в къщата на Луси. Стреля и по мен. Не знам за какво говориш. Ейми, би ли разяснила на шерифа? Да, няма проблем. На книжката на Луси е написан старият ти адрес, което обяснява защо ни донесе кафе от Бони Бру. Нали така? Белведере, нали? Грандвил, до сградата на Ласт Дрип. Но не е като при Бони. Трябваше ти новия адрес на Луси. Когато ти казах, че Франк Саливан те търси, ти даде перфектното извинение да се измъкнеш. Говорейки за дявола, изпрати ми съобщение. Иска да се видим. Ще се справите ли без мен? Но ти не си се срещал с Франк, нали? Отишъл си в новото жилище на Луси и си влязъл вътре. Сигурно си останал изненадан, че документите на Кент не са били там. Знаеш ли кое намирам за забавно? Кое? Че документите на Кент не са и тук. Всъщност, Ал дори не знае, че ти трябва. Той се крие по съвсем друга причина. Нали, Ал? Да, не съм разбрал картичката ти. Това не е било твоето предупреждение, нали, Хари? Този идиот. Хари,
За твое добро би било да имаш много доказателства за съучастието на този идиот. В противен случай, приятелю, ще лежиш сам. Оли, помолиха ни да говорим с тях за Ал Уинслоу. Хари намери ли го? Да, намерихме Ал. Той е в болницата. Добре ли е? Прострелян е. Това е ужасно. Рана на кръка. За съжаление, случайно се е прострелял, когато е закачил заредения пистолет на колана си. Подготвил се да избяга. Ал е мислил, че Франк Съливан е разбрал, че е влюбен в жена му Шанейд. Помислил си го е, защото някой е оставил бележка на вратата на кабинета му. Това е картичката. Спри или ще унищожа и теб. Със снимка на езерото на сестра ти. Това, което е обягнало на Вуйчо ми, е и теб, което предполага, че и друг човек също е бил унищожен. Ако Ал се беше усетил, щеше да знае, че Франк Съливан не седи зад това. Не, някой друг е искал да спре да се занимава с нещо. Какво? Това, за което госпожа Кент го е наела, да разкрие историята на Кент Лейк Хаус. Кой е този човек? Хари Риджуей. Не разбирам. Откъде Хари ще знае за този проект? Защото асистентката на Вуйчо ми, Луси, е подала иск за доклада, отнасящ се за инцидента с дъщеря. Тя е подала този иск в офиса на шерифа. Оттам разбрахме, че младият Хари Риджуей е написал доклада. Оказа се, че той е бил избран още на следващата година, благодарение на кампания, финансирана от ваша страна. Да, бяхме много впечатлени от него. Без съмнение, той е бил невероятен следовател. Научил е, че смъртта на сестра ви Мек не е била никакъв инцидент. Какво? Хари е направил тези снимки и ги е задържал като застраховка. Много съжалявам, госпожо Кент. Причината за смъртта не е отдавяне, а няколко удара в главата, включително един в лицето, който оставя ясен отпечатък от пръстен с гравюра. Пай бета гама. Мамо, чуй. Да, двамата с Мек се скарахме, но за това тя скочи в лодката. Не съм я убил. Оли, Хари имаше и други застраховки. Всичко това може да изчезне и да го обявя за злополука. Това колко ще ми струва? Мислех да се кандидатирам за шериф. Щом имате всичко това, значи сте хванали Риджуей? Да, дадени показания преди около час. Много беше ядосан, че някой, вие, сте оставили бележка на вратата. Сестра ти... Оли. Защо? Татко, щеше да ме лиши от къщата, от наследството ми. Той сам ми го каза. Каза, че съм най-голямото му разочарование, че ще остави всичко на Мек, което беше невъзможно. На Мек ли каза, че ще ги остави, или на сестра ти? Знаеш ли, че баща ти е имал таен сейф? А ключът, госпожо Кент, е бил скрит на тавана ви през всичките тези години. Това беше в него. Дженифър, ще го прочетеш ли? Аз, Престън Кент, в здрав разум, оставям целия си дял в Кент Лейк Хаус на дъщеря ми, Дженифър. Дженифър Еспиноза е единственото ми дете, което я заслужава. Господин Кент е плащал издръжка на майка ти, откакто си се родила. Чековете са запазени. Никой не те познава така, както семейството ти. Освен когато не те.
Казаха, че съм късметлия, че не се е инфектирало. Явно хирурзите знаят повече за раните от професорите по история. Слушай, братко, как би ти се сторил, ако остана наоколо за известно време, докато се оправиш? Не искам да заставам между теб и Шанейт. Мога да остана в Кент Лейк Хаус. Греъм, спри, моля те. Ще останеш с мен, до когато пожелаеш. Добре? Добре. А вие двамата буквално ми спасихте живота. Правилна употреба на думата буквално. Значи това е семейна шега. Може да се каже. Не знам как да ви се отблагодаря. Може да ни дойдеш на гости, след като излезете във вакансия. Сделка. Ей, намерихме го. Както обеща. Каза, че ми вярваш. Толкова си добър, че направо не е за вярване. Ще си говорим. Това, че остави всичко на заден план, качи се на самолета, за да дойдеш тук и да направиш всичко това, постави живота си в опасност. И стреляха по теб. И какво ли още не. И направи всичко това за семейството ми. За мен. Да. Мисля, че ти си невероятен. Лесно е за вярване, ако знаеш мотива ми. И какъв е този път? Your shadow walked beside me. I was believing we'd follow this through. Give me some time. Обичам те. Какво? Focus on trying what have we left to lose. И аз те обичам. Ooh, I don't want nothing, I don't want nothing by you, baby. I don't want nothing, I don't want nothing but you. Ooh, I don't want nothing but you. 11 месеца по-късно. Партньоре? Каква вечер за убийство? Да. Какво прави Ейми тук? Тя се обади. Починалият е Сам Джеймисън. Знаеш кой е, нали? Да, знам. Годеникът на Ейми. Ролито звучиха артистите Ирина Маринова, Татяна Захова, Васил Бинев, Владимир Колев, Момчил Степанов. Преводач Десислава Бузукова. Тон режисьор Венелин Николов. Режисьор на дублажа Веселина Стоилова. Адаптация VMS.